Търсиш килим за терасата. Една грешка може да ти струва нов килим още след първото лято. Преди да избереш, мисли за три неща – размер, бюджет и материал. Първо, размерът. Най-честата грешка е килимът да е твърде малък. Ако е за градински комплекс с диван, кресла и ниска масичка, остави достатъчно място, така че всички мебели да са стъпили върху килима, поне с предните си крака. Така пространството изглежда завършено и много по-луксозно. Второ, бюджетът. Не винаги най-скъпият вариант е най-подходящият. Ако търсиш практично решение за тераса, балкон или зона около басейн, колекция Oasis е чудесен избор. Този външен килим е устойчив на вода, UV лъчи и мухъл, а поддръжката му е изключително лесна. И трето, материалът. Това е може би най-важното. За външни пространства избери материали, които не се страхуват от слънце и влага. Ако харесваш по-естествена и дизайнерска визия, виж сивия ръчно такан килим Jinx, изработен от рециклиран полиестер. Ако искаш нещо наистина впечатляващо, винчич моделът Медальон Salt and Pepper комбинира стилен дизайн с издръжливост за ползване както навън, така и вътре. И ето нещо, което много хора пропускат. Външните килими са много практични и за дома. Идеални са за кухня, трапезария, антре или апартамент с домашни любимци, защото се почистват супер лесно и издържат на натоварване. Добрата новина е, че при нас ще откриеш огромен избор от размери, материи и дизайни, за да избереш най-подходящия за твоя дом. Влез на Килимикам.bg и избери килим, който ще изглежда добре не само това лято, а години наред.